Искате ли да видите пещера, която National Geographic нарече най-красивата в света, както и най-голямата ислямска постройка в Европа? Тръгваме към Кавала. GP Travel ви кани на двудневно бягство до райската ябълка на древна Гърция. Кавала ще ви очарова със синьото си пристанище, тесните улички на Стария град и аромата на прясна морска храна. Ще се разходим покрай величествения акведукт на Сюлейман Великолепни и ще посетим и Марета, шедьовър на архитектурата. След това ще имате свободно време за шопинг по търговските улици или за мързеливо кафе край морето. На втория ден се потапяме в мистичния свят на пещерата Алистрати. Ще видите уникалните червени сталагмити, наричани пламъците, и редките пещерни бисери, които приличат на истински скъпоценности. Датата е 14 март, а цената от 95 евро включва всичко необходимо. Транспорт, нощувка с закуска в хотел в района на Кавала, застраховка, гранични и магистрални такси, екскурзоводско обслужване и пълна туристическа програма. Подарете си един слънчев гръцки уикенд! Резервирайте сега на gptravel.bg или ни пишете съобщение тук за повече информация.